как се чувстваш за този мач и защо се стигна до този резултат? Ами, стигна се до този резултат, защото преди два дни изиграхме един много тежък мач с Берое, 120 минути и днес видяхте, че имахме сили 35 минути. След това просто рухнахме. Изравнихте точно преди почивката, през второто полувреме. Какво си казахте на почивката, че излизате за победа, да задържите този резултат? Да, разбира се, казахме си, че излизаме, нали, да се натиграме. Видяхте, не сме се прибрали отзад и да браним резултата, но просто бяхме много изхабени физически и имахме един ден да се възстановим. Завърна се с гол на Герена. Какво си помисли, когато видя, че топката влиза в мрежата? Ами, нищо, бях щастлив, че изравнихме и така, нищо по-специално. Говори ли нещо за Божидар Митрев? Допусна грешка при твоя гол? Има и много критики към него като цяло. Ако не се допускат грешки в футбола, няма да се вкарват гола. Аз мисля, че не са уместни. Нали, всеки футболист прави грешки, а неговите грешки са на вратата и когато направи грешка, се вижда от всички. Ние правим на терена вътре много грешки, но нашите са по-незабележими. Поздравявам го и знам, че ще пази добре за напред. По-силен ли ти се видя Левски от момента, в който ти си тръгна? Ами да, играят добре. Смятам, че треньора ги кара да играят футбол и това се вижда. Ти вече адаптирали се окончателно в Ботев? Все пак втори период там. Да, лека по лека. Вече изиграх доста матча. Мисля, че със всеки матч трябва да играя по-добре. За жалост, днес загубихме. Се надявам следващия матч да излезем с победа.